Здравейте отново, скъпи приятели! Ние продължаваме нашият разговор за църковното хорово пеене. Аз съм монахиня Гаврила и днес ще се опитам да ви разкажа за устройството на гласовия апарат. Това е втората лекция от нашия цикъл и ако не сте запознати с първият урок, то аз ви съветвам да направите упражненията от първият урок и след това да пристъпите към изучаване на урок номер 2. И така, гласовият апарат е едно устройство в нашето тяло, което ни помага да изличаме звук. Основна част, разбира се, са гласните връзки, които, както знаете, се намират от двете страни на ларингса. Но в звукоизвличането участва почти цялото тяло. Въздухът, който излиза от белите дробове, се опира на диафрагмата, преминава през гласните връзки и достига резонаторите. Ако въздухът достигне нещо меко в нашата устна кухина, то звукът няма да бъде звънък, няма да има полет и съответно няма да има такъв приятен тембър за ухото. Основна част от техниката на певческото звукоизвличане е владеенето на диафрагмата, на ларингса, на позицията на непцето. Така че днес ще ви покажа упражнение, което ни помага да владеем дишането с диафрагма. Диафрагмата е мускул, който отделя гръдната от коремната кухина. При вдишване той се разтяга надолу, това е неговото активно положение. И нашата цел е да го задържим с помощта на междуребрените мускули, с помощта на мускулите над тазовото дъно, да го задържим в максимално натегнато положение, за да може да имаме опора при звукоизвличането. Основното напрежение при пеене е именно в областта на диафрагмата и мускулите на гръдния кош. В никакъв случай не трябва да допускаме напрежение в гърлото, в ларингса, в непцето. Въобще пеенето е един процес на овладяно дишане и на използване на различните резонатори. И така, упражнението се състои в следното. Първо, издишваме максимално, така че да няма излишно количество въздух в горната част на белите дробове. Това може да ни доведе до напрежение в областта на гърлото, което не е желателно. Така, издишваме и след това поемаме въздух в областта на диафрагмата. При това разширяват се мускулите на гръдния кош и коремната кухина леко се издува. Вдишваме по този начин и започваме да издишваме през устата,
като се стараем максимално да пестим въздухът и в отвора на устните да е съвсем незначителен. Все едно, че дишаме в сламка. И така да опитаме. Издишваме. Поемаме въздух. Така. Както видяхте, в началото се чува едно леко свистене, но това е в самото начало, а след това издишването става съвсем беззвучно. Целта е колкото може по-дълго да задържите издишването и при това диафрагмата е напрегната и спусната в най-долно положение. Сега да опитаме по същия начин с звук В. Много е важно да се получи едно плавно и постепенно звучене, без тласъци, без твърда атака. Тоест не е нужно в самото начало да изпуснете целия въздух. Е така. Да? Така няма да се получи едно леко пеене. Нали? Целта е да се научим да контролираме въздухът, който се опира на диафрагмата. И така, пишете в коментари, ако имате някакви въпроси. За мен е много важно вашата обратна връзка, защото обучението ни няма да бъде много ефективно, ако аз не разбирам как се получава при вас. Ако не може да пишете коментари, просто поставете плюс или минус съответно. Така че, желая ви всичко най-добро и до следващия път.